Какво бе? Ела бързо. Ела бързо, че си горе бързо да виж бързо там. И погледни майка ми главата. Да погледна майката главата. Как това стана сега? Има някакви... Чакай малко, стой. Стой. Не мърдай. Това е видео, не мърдай. Видео ме снимаш? Да. Не, ти може да се качите. И той да се снима. Не си ми шеги като той. При мене не става това. Освен... Твоята къса. Обаче твоята штръкна тук. Дай, прави това. Била. Бързо. Стой, идва. Гледай сега. Аре бе, ще ми свърши това. Бързо. Гледай сега. Гледай. Ела сам. Твоите виж, че ти штръкнаха 2-3 косъмчета. Нагоре.